6 часа по-рано. Хайде, бързо! Не мога да чакам да пораснем. Трябва да се махнем. Къде искаш да отидем? Някъде, където има слънце. Като днес. Калифорния. Как мислиш? Да вървим. Наистина? Обещай да не тръгваш без мен. Разбира се. Приятели до край. Приятели до край. Бам! Кевин, трябва да отидем на мача. Хайде! Кевин? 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 Кевин! Кевин! Добре, Кевин. Не е смешно. Кевин? Не! Не!
Помощ! Някой да ми помогне! Помощ! Помощ! Помощ, моля ви! Някой да помогне! Помощ! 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 Моля ви! Спрете! Моля ви! Моля ви! Помощ! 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 Спрете! Помощ! Помощ!
Заповядай. Не плачи. Няма защо да плачеш. Спокойно, тук си в безопасност. Ей, какво става? Какво има? Не го прави. Не плачи. Престани. Какво беше това?
Няма нищо. Не е нужно да се криеш. Искам само да поговорим. Няма да те нараня. Не се срамувай. Може да излезеш. Спокойно. Хайде, хайде! Хайде! Ето те! Помощ! Помогнете ми! Престани! Няма от какво да се боиш. Искам да поговорим. Успокой се. Няма нищо. Това не беше мило. Какво ще правиш? Какво ще правиш с това? Искам да ме изслушаш. Бъди добър и остави ножа. Съжалявам. Казах. Аз съжалявам. Кевин. Кевин, чуваш ли ме? Аз съм Боби. Кевин, отговори ми. Чуваш ли ме? Кевин. Боби. Кевин. Кевин. Добре ли си? Нарани ли те? Не. Добре съм. Къде е той? Мъртъв е.
Ами другият? Не знам. Ела до вратата. Не мога, сложила нещо на глезена ми. Ни не мога да се движа. Страх ме е, Боби. И мен. Но няма да те оставя. Приятели до край, нали? Приятели до край. Спокойно, ще намеря ключ. Хайде, хайде! Боби! Боби! Ей, ще потърся помощ с колата. Смисъл? Не намирам ключове. Не можеш да караш. Сега идвам. Боби! Довери ми се. Това са гастарбайтери, това са престъпници, те са мафиоти, отрепки. Нека да ви кажа едно, те идват за вас. Ще вземат вашата работа. Чакай, чакай! Не, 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 не. Хайде! Хайде! О, не! Не! Не, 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 хайде! Не!
Кевин, трябваш ми. Боби, намери ли помощ? Открих телефон. Като онези от филмите. Голям, тежък и има на вид кабел. О, баба има такъв. Не знам как работи. Трябва да го включиш в стената. Но няма щепсел. Някъде наблизо трябва да има кабел, прилича на кабел за интернет. Хайде! Да! Кевин работи! Как да помогна? Отвлякоха ни с приятеля ми. Как се казваш? Боби. Боби Грин. Добре, Боби. Човекът, който ви отвлече там ли е? Чуват ли те? Не, излязоха, но приятелят ми е вързан. Побързайте! Проследяваме локацията ви. Опиши ми мястото. Къща е. Добре, е къща. Знаеш ли къде е? Има много трева и дървета. И петролна сонда. Боби, скри се! Можеш ли да кажеш и... Не. Боби? Той се върна. Току-що се върна. Побързайте. Помощта ще дойде. Само стой на линията. Почти ви засякохме. Остани с мен още малко. Не, трябва да затварям. Има ли къде да се скриеш? Не. Не. Той ще ме намери. Ще види тялото. Боби? Затварям. Какво мислиш? Не мисля нищо. Отивам в стаята си. Ако някой дойде, ще го гръмна. Или...
Ще ми се тази нощ да свърши. Няма никакво значение. Заден вход.
Какво правиш? Какво е това? Моля те, искам само да се прибера. Моля те, няма да плача. Кълна се. Кълна се. Моля те, не дей, моля те. Боже мой! Боже, моля те, не дей! Не! Моля те! Моля те! Моля те, спри!
помощ! Тук горе съм, моля ви! Ехо, моля ви! Помогнете ми за прозореца, моля ви! Ехо, аз съм тук горе! На прозореца! Моля ви! Моля ви, тук горе! Моля! Моля ви! Вие ли сте собственичка на имота? Бихте ли го намалили? Съжалявам. Вие ли сте собственичка на имота? Да, аз съм. Мога ли да попитам какво става? Получихме обаждане за помощ за отвличане. Диспетчерът го е проследил до района. О, Боже, шегувате се. Този район? Нещо необичайно днес. Не. Още една спокойна нощ тук. Освен телевизора, разбира се. Хубаво е да чуваш нещо като фон. Имате ли деца, госпожо... Мъртън? Не, нямам. А, господин Бъртън... Да не ми правите намеци, полицай. Не ви правя. Само аз съм. Може ли да видя документи? Разбира се. Те са вътре. Сега се връщам. Госпожо Бъртън. Госпожо Бъртън, бихте ли побързали, моля? Госпожо Бъртън, ще вляза. Госпожо Бъртън. Ехо. Госпожо Бъртън. Помогнете ни! О, господи! Не! Не! Yeah.
Отвори вратата, хлопе. Отвори тази проклета врата. Добре, слушай. Знам, че те е страх, но ще вляза там по един или друг начин. Ако отвориш, обещавам да не те наранявам. Направи го! Пусни ме! Хайде! Давай! Отвори вратата! Отвори проклетата врата! Отвори вратата, идиотче! Мамка му! Не бях планирала да те вадя от онзи багажник. Мислех, че ще издишаш въздуха и край. Но ето ни тук. Приятелите ми обичат корави момченца. Не като ревлюто на горния етаж. Те плащат добре за тези, които се съпротивляват. Не искат тези, които изглеждат като теб. Но за теб ще направят изключение. Знаеш ли, след като държиш на приятеля си, какво ще кажеш? Да те разменя с него? Как ти звучи? О! Подяволите! Mm-hmm.
Кевин. Кевин! Кевин! Махни се от мен! Махни се от мен! Махни се от мен! Аз съм Боби. Боби, не си ме оставил. Не си ме оставил. Не си. Не си. Той? Не. Ето, служи това. Тя още е долу. Трябва да те измъкнем. Ясно? Добре. Трябва да ми помогнеш. Едно, две, три. Още веднъж. Сега се връщам. Обещавам. Какво правиш? Само ми се довери. Спокойно. Мръдни се малко. Три, две. Боже! Кевин, какво има? Кевин, какво има? Хайде! Боже! Имам идея. Не, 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 не ме остави, не ме остави. Слушай, слушай ме. Не ме остави. Най-лошото, което можеше да стане, се случи. Само стой тук. Сега идвам. Не, пусни ме! Пусни ме! Не! Не!
Боже! Боже! Пръста ми! Защо? Защо ми отряза пръста? Мъртъв си! Чуваш ли? Мъртъв си! Малък буклук! Не! Боби! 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 Кажи нещо! Майната ти! Трябва да бягаме, да тръгваме. Не мога. Как така? Не можеш, можеш. Кевин, върви без мен. Не, няма. Трябва. Знаеш ли какво ми каза? Приятели до края, помниш ли? Това не е краят. Момчета! Добре. Thank you.
Ало? Някой чува ли ме? Диспетчер, идентифицирайте се. Името ми е Кевин О'Конър. Трябва ми и помощ. Пратете някого. Сър, честотата е ограничена. За спешен случай звъннете на 911. Нямам телефон. Тя уби полицай. Моля ви. Къде се намирате? Не знам. Фермерска къща и явно е отдалечена. Аз съм колата на полицая. Намерете място да се скриете. Полицията идва. Добре. Ето. Имам нещо. Мръдни ръката си. Ето. Не мърдай. Ясно? Две, едно. Благодаря. Пак ще заминем, нали? За Калифорния. Да, разбира се. Те ще дойдат скоро. О, Боже! О, Боже! Какво искате от нас? Какво правите? Не, не, не! Моля ви! Не, не, не! Не! Моля ви, не! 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 Нещо не е наред. Не. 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 Моля ви. Пуснете ме. Пуснете ме. Не. Боби. Имам нещо за теб. Къде си мислиш, че отиваш? Стой долу! Кажи лека нощ. Какво е чувството? Кевин! Кевин! Хайде! Момчета! Не! Къде сте?
По-бързо. Къде тя? Тук ли още? Никъде не я виждам. Спри! Ей, майче, я няма. Махни се от него! Престанете! Разкарайте се вече! Диспетчер, изстрели. Заподозряната е мъртва. Две деца имат нужда от лекар. Детективите поемат, заведете ги в болницата. Ще ви отведем у дома. Гледахте момчето зад вратата. Сценаристи и режисьори Дейвид Шарбоние и Джастин Пауъл. Оператор Джулиан Амару Естрада.
Музика – Антон Санко. Участваха Лони Чавис, Езра Дюи, Кристин Бауер Ван Стратен, Мич Хаумптън и Скот Майкъл Фостър. Ролите озвучиха актьорите Златина Тасева, Светослава Симеонова, София Джамджиева, Николай Пърлев, Цанко Тасев, преводач Вилма Карталска, тон режисьор Светослав Димитров, режисьор на дублажа Тодор Георгиев, обработка Sound City Studio.